Здравейте! Казвам се Милена Иванова Ея и съм нумеролог. Тези от вас, които ме познават от рубриката ми На кафе, знаят, че съм влюбена в числата. Създадах този подкаст "Числата говорят", за да мога да ви помогна по-бързо и лесно да разрешавате своите важни проблеми в ежедневието, да изградите своя добър и успешен бизнес, както и да си обясните взаимоотношенията с близки, приятели и роднини. Няма да ви лъжа, вълнувам се много. Вълнувам се дори и в момента. Подкрепете ме, като се абонирате за канала, за да растем заедно. Ето и първият епизод. Какво ни очаква през април? Периодът е изключително динамичен, но може да се каже, че е най-негативният месец за цялата година. Състои се от 16 позитивни дни, в които ще имаме възможност да имаме по-добри резултати, и 14 кармични негативни дни, в които времевата линия не позволява да се случват добри и позитивни неща. От нас се изисква да бъдем изключително активни и динамични, но въпреки това няма да имаме възможност да довършим делата си до край или да имаме кой знае какво голямо развитие, тъй като нумерологичният календар на дните няма добър потенциал и не позволява това. Но въпреки всичко, от изключително голяма важност е каква ще бъде нашата нагласа към случващото се и как ще приемаме света около нас и всичко, което се случва. Ако можем да обобщим, месецът ще бъде битка между доброто и злото с малък превес към доброто. Не е подходящ за подписване на договори, покупка на недвижими имоти, покупка на земя, издаване на лични документи или пък за избор на важни събития. Нека сега да видим коя група нумерологични близнаци ще имат по-позитивен месец и съответно коя група по-негативен. Родените на 3, 4, 8, 12, 13, 17, 21, 22, 26 и 30, независимо през кой месец или година, ще имат малко по-негативен кармичен период. А пък родените на 1, 5, 14, 15, 20, 23, 24, 27 и 29 съответно ще имат по-добър месец от останалите. Всички групи хора, които не споменах, ще имат средно добър месец, но като цяло от периода не се очаква кой знае какво развитие или позитивен резултат. Стигаме до нумерологичният календар за избор на дните. Както ви казах в началото, този месец не е подходящ за подписване на договори, за вадене на лични документи, шофьорска книжка или пък задграничен паспорт. Сега съм абсолютно убедена, че повечето от вас ще си зададат въпроса защо. Защото нумерологичният календар на дните няма закодирани потенциални добри възможности, които да образуват позитивна, потенциално добра времева линия в времето, а при издаване на личните документи е нужно от датата на издаване, която се води нумерологичен рожден ден на документа, до 10 годишният ти срок, към всяка една година аспектите да бъдат позитивни. Затова през този месец не препоръчвам да сключвате важни сделки, да теглите кредити или пък да вадите лични документи. Тези от вас, които нямат избор, все пак могат да го направят на дните 11 и 20 април. Съответно, както казах в началото, дни за покупка на кола няма, дни за покупка на имоти или подписване на важни договори с дългосрочен срок също така няма. Дни за сватби, семейни празненства не се препоръчват. Април месец като цяло не благославя подписването на брак или пък семейните юбилеи и тържества. Затова направо ще премина към дните, които са най-благоприятни за месеца. Те са 5, 6, 14 и 29. Това са периоди, в които можете да планувате най-доброто за месеца или пък най-важните си дела. Те ще ви гарантират, че все пак ще има добро развитие и можете да очаквате позитивни отзиви. Дни, в които можете да инвестирате и да ви гарантират, че в бъдеще това ще ви донесе доходи или пък може да забогатеете с 6, 11 и 14. И стигаме до най-негативните дни, които, както казах, са 14 на брой. Те са 3, 4, 7, 8,
12, 13, 16, 18, 22, 25, 26, 28 и 30. Запомнете, в тези дни не се препоръчва да планирате важни събития или нещо, което е с дългосрочен план и отзвук във вашия живот. На тези дни е хубаво да правите само рутинните неща, да извършвате рутинна работа, да бъдете малко по-смирени и да не дърпате дявола за опашката. За тези от вас, които нямат избор и все пак ще се наложи да извършат някакво важно действие на тези дни, препоръчвам код 379, който да неутрализира негативната енергия. Дни, в които можем да си платим сметките, така че да ни гарантират, че ще имаме пари и няма да обеднеем в следващите периоди и следващите месеци, са 11, 14, 20, 27 и 29. Дните за посещение при лекар или психолог, така че лечението ни да бъде успешно или пък изследванията, които правим да са точни, са 17 и 29. А пък моментите, в които можем да почистим дома си или да изхвърлим вещи, за да освободим празно пространство за нови неща, са 4, 8, 13, 17 и 26. И стигаме до едни от позитивните дни, които са подходящи за реклама, усилване на бизнеса, онлайн и интернет начинания. Те са 11, 14, 23 и 29, а пък дните за новости, нанасяне в нов дом, намиране на нова работа или започване на нова работа са 5, 14 и 23. След като ме гледате, може би знаете, че е изключително от голяма важност да се съобразяваме с нумерологичният календар, чрез който можем да подобрим нашата съдба и карма. Затова моята препоръка към вас е да следвате нумерологичните дни. Който успее да направи това, се спасява и печели. Който не успее, има много голяма вероятност да попадне на негативен ден, от който да произлезнат негативни събития в бъдеще. Стигаме до енергийните елементи на месец април, които могат да внесат баланс, повече здраве и хармония в живота ви. Музикалният тон, който се препоръчва за април, ела, можете да си го препявате или да слушате музика в тази тоналност. Цветето, което ще внесе любов, баланс и хармония в домът ви е роза, а пък цветовете, в които можете да изпъкнете или да ви забележат, са оранжев, ален и розов. Използвате тези цветове както за вашето облекло, така и като интериор във вашия дом. Кристала, с който можете да се лекувате и да ви носи късмет, е розов кварц, а пък билките са типично пролетните билки – маточина, лайка и мента. Кодът за успех през април, който неутрализира негативните влияния и съответно ви носи повече успех и късмет, е 973. Можете да го изписвате на ръката си, да го напишете на лист с червен химикал, да го носите в портфел или да го поставите някъде в дома си. Стигаме до най-съществената част, а тя е нумерологичната прогноза за отделните групи нумерологични близнаци. Вибрация 1, която се отнася за родените на 1, 10, 19 и 28, независимо през кой месец или година са родени, имат период 6, който активира техните бурни страсти и емоции. Този период е подходящ за бизнес организация и за активна работа, вземане на добри работни решения, но моята препоръка към тази група хора е да внимават с страстите и емоциите, тъй като могат да избухват по-често и по този начин да си навлекат конфликтна ситуация, която няма да бъде с добър край за тях. Нумерологичната прогноза за вибрация 2, това са нумерологичните близнаци, които са родени на 2, 11, 20 и 29. Тази група хора навлизат в вибрация 7, изключително динамичен месец за тях, който ще им донесе бързо темпо и множество задачи. Много е важно да следят за качеството и контрола, тъй като седмицата е строго число и ако нещо не се направи правилно и като хората, задължително след това ще последва санкция. Въпреки темпото е важно да се обърне внимание
на здравето, тъй като имунитетът ви може да бъде леко понижен. Ще се налага да разчитате на практичност и на добрата си организация. Хората от вибрация 3 са нумерологичните близнаци, родени на 3, 12, 21 и 30. Април активира разплащане на родова и семейна карма. Затова се препоръчва да бъдат малко по-внимателни, да не навлизат в конфликтни ситуации и да знаят, че сега не е времето да се разрешават важни проблеми. За тази група хора не се препоръчва да теглят кредити или да правят някакви сериозни финансови инвестиции. Трябва да бъдат малко по-премерени в харченето, защото месецът активира за тях и загуба на пари. Родените на 4, 13, 22 и 31 навлизат в кармичен период, който ще им носи усещане за тежест и загуба на енергия. Активира се объркване и страст относно посоката и бъдещето и при някои хора настъпва момент за крайни решения или развод, приключване на работа, също така и фалит. Най-важното е да се приеме края, да не се роптае, защото това е необходим етап за тази група хора, след което ще настъпи новото добро начало. Трябва да знаят, че всичко, което се случва през април, ще бъде за тяхно добро. Април носи силен импулс за обновление и ново начало за родените на 5, 14 и 23. Това са хората, родени с вибрация 5, независимо през кой месец или година. Април за тях е подходящ момент за поставяне на ясни цели и уверено тръгване напред. Трябва да действат разумно, да не прибързват и всичко ще бъде наред. Постиженията са им гарантирани. Възможни са нови предложения за тях, намиране на нова работа или започване на такава, както и смяна на кръга от обкръжения. Родените на 6, 15 и 24 навлизат в период 2, който е подходящ за добра комуникация, изпитания в взаимоотношенията, също така и търговия. Тази група хора трябва да имат повече търпение и умение да изслушват другите, защото провокацията ще бъде в техните взаимоотношения с колеги и с приятели. Трябва да подхождат внимателно и да се стремят към баланс и повече разбиране, също така да знаят, че чуждото мнение или второто мнение също е важно и може да бъде вярно. Добре е да имат резервен план, тъй като вибрацията на числото 2 активира енергия за повторяемост и винаги план Б или втория вариант може да бъде верния или по-правилния за тях. За родените на 7, 16 и 25 предстои месец с път на живота 3, който отново е кармичен период за тях. Месецът активира по-трудно случване на нещата с повече напрежения, затова тази група хора трябва да бъдат по-търпеливи, да знаят, че съдбата и шансовете през април не са на тяхна страна и е време да изчакат и да намерят по-благоприятен период по-нататък през следващите месеци, когато могат да разрешат по-важните си проблеми и въпроси. Възможно е да се появи хаос в дома при тази група хора или пък да има проблеми при издаване или подреждане на документи. Негативната настройка може да повлияе на околните и по този начин да си пропуснат добрите шансове, така че, приятели, каквото и да ви се случва, бъдете позитивни и мислете позитивно. За вибрация 8 или родените на 8, 17 и 26, независимо през кой месец или година, предстои период 4, който може да донесе променливо настроение или спад в енергията. Вместо да се тревожите, приемайте случващото се като знак за действие или за нещо, което в бъдеще ще бъде по-добро за вас. Не поемайте излишни ангажименти, защото здравето е уязвимо. Могат да се появят стомашно-чревни проблеми или пък някакви оперативни намеси. Затова е много важно да почивате повече и да водите здравословен начин на живот. И последната група от вибрация 9 са нумерологичните близнаци, които са родени на 9, 18 и 27.
те навлизат в период 5, който ще внесе много динамика и разнообразие в живота им. Възможно е да се откриват нови възможности за бизнес и за пътувания, които ще донесат, разбира се, свежест и мотивация в живота им. Трябва да подхождат разумно, да анализират всички детайли и да не прибързат с решенията, за да бъдат успешни. Това беше прогнозата за месец април. Пожелавам ви да преминете по-леко и успешно през аспектите и да запазите своя мир, баланс и хармония. Пишете ни и споделяйте как е преминал вашият месец, кои са били основните акценти, какво ви се е случило. И ако видеото ви е било интересно и нумерологията е вашата страст, абонирайте се за каналът ни и цъкнете на камбанката, за да бъдем всеки месец отново заедно.